Боряна, сега си част от TikTok. Ники бърка в дълбокия интернет, вади супер готини неща и ние ги оценяваме. Да. А Ники, този път какво си ни избрал? Не съм го избрал, аз Тони избран. Аз нямам какво да кажа, просто Тони връхлетя. Рано или късно зима е, няма как да ни изненадва. Снегът и неговия най-добър приятел летят и студът. Неща, които аз не уважавам, не харесвам, но са неизбежни. И естествено, те са повод за много-много смешни ситуации, безброй, безумно много ситуации, през които сме минавали или те минават през нас. Така де. Но, ето, потока на TikTok-а няма как да започне сега без този много готин вайрал благун. Виждали сте един дребосък, който са го сложили в снега и той си ломоти нещо, което никой нищо не разбира, но е много благ. Дайте да го видим, той е благун. Благун. Нещо му се е случило с гласа, но всички сме го чули, той е дребосък, който така дудня. Много е благ. Симпатичен ми е. Симпатичен е, много благо дудня. Не знам, нещо му се е случило с гласа, сигурно от студа леко е минал на slow motion. Все едно псува стадията, малко ми е... Да, мама. Може да е ял снега с неподходящите кието. Нещо му се е разтъкало, той е благон обикаля интернета, но, приятели, да ви кажа, окей, дребосъците, ясно е, знаеме, забавляват се всички с снега, не ги интересува тополе, студено ли е всичко, окей, замятат топки, но, моля ви се, като родители, бъдете внимателни с дребосъците. Просто да няма някакви други хора наоколо, защото могат да се случат ей такива неща. Дайте да видим, ето, този прекрасен родител. Да. Се целят с топки, но просто има хора, които минават и дребосъка. Ето как се е снимка. Цели фотофан. Това ми харесва. Нали? Да. Това и аз би го направил на неговите години. Според мен са го подучили, да знаеш. Подучили са го. Да. Бичаме му една лайка. Сега, не са само дребосъците тези, които правят детски шашкани. Естествено, ние се вдетеняваме, като има сняг. Може да няма сняг с уиски, но е важно ние да се усмихваме, да се забавляваме. Да има уиски, да. Да, и да има уиски, в чайната да седим и да си бичим, каквото има там или чайче. Но наистина, сега по детските игри може да съдим какви ще станат хлапетата като пораснат, но и обратното. Чичаците може да съдим какви хлапета са били, когато се играят някакви детски игри. Много дудням, дайте да видим това видео. Ето един родител, който се опитва да зарадва детето си и се припива, разбира се. Но той упорит, няма да се изложи пред него. Ще се покатери още веднъж. И още един пръч. И още веднъж. И да, и ще видим какво дете е бил като малък. Нервно. Явно. Браво. Сърдитко Петко. Му викаме в нашия край. Сърдитко Петко. Да. Аз съм недоволен от този баща, защото остави детето си само. Ема то, детето му го остави само. Вместо детето му да го издърпа нагоре, горкия възрастен човек. Беше ли на три? А? Детето му беше ли на три? Еми на три обаче. Той се държи като дете на три. Толкова бълкъла и на него. Сега, като един виден лав коуч, знаете, аз съм Колю коуча, веднага ще ви покажа едно упражнение, което ще предизвика много яки емоции у партньора от среща. Не съм казвали са положителни или отрицателни, просто яки емоции, ще дигне адреналина, може да се поскарате, но знаете, че след хубавия скандал идва хубавия... хубавата любов. Така че използвайте това упражнение, за да предизвикате една хормоняда, една емоцияда. Упражнението се нарича ледена ръка. Искаш да кажеш, че от колчо ще махнеш уто. Бъркаш в снега и след това бъркаш където да ти падне. Дайте да го видим това видео и какво ще случи. Ето човека, чистити първия сняг, като бърка във врата на приятелката си. О, това на мен са ми го правили ужасно. Да, ето. Виж какво се случва. Има ли хормоняда? Има хормоняда. Тя е зряда. Само за секунди. Аз съм да. Да, вече има усмивка. Много добре. Тя ще се върне. Естествено ще се върне. Веднага отива в банята да се подготвя. Ето, връща се, обаче започва да се съблича. Ето, това е добро, Юли. Ето, нищо не разбирате вие. Аз мисля, че този мъж ще види секс тази вечер, от мога да си го казвам, но... А, да бе, да бе, за един таковато ще откажа. И то много добър. Ще откажа, Юлка. Ще откажа, ето, питай ни жените тук. Това е само за кратко. Видяхме, че хормонядата предизвиква много различни емоции. Така, някои други свежари мъже или жени, няма значение, обичат да се шегуват с партньорите си. И ето една много готина шегичка, която е...
когато прекаляваме с украсата вътре в къща и прекаляваме с украсата навън, има моменти, в които може просто да се пошегуваме, да ги светнем някои хора за шеги. Дайте да видим това видео. Има светещо жуженце отвън, което свети и гасне по необясними причини за момичето, което е отвън обаче. Тя си мисля, окей, оставила го е, вече се прибира и то гасва. Добре. Явно има българска жилка и тя знае, че като го потупа и ще оправят нещата. Телевизорите едно време. Точно така. Дистанционното. И тя си го тупка, няма кой да ти помогне. Така, като го тупнеш, ще се оправи. Супер. Хубаво чувство имаме мъжете и така разнообразяваме връзките. Виждате? Нали? Такъв и тук ще има емоционада и хормониада, но не знам как ще завърши. Понеже знам, че Гало обича котките, много обича котките, не знаеш, че тези странни животни се радват на снега. Това не го знаех. Предположих, че ще се... Само ще стоят на топло, ще си мъркат, но те си се радват по някакъв техен си начин и намерих една много яка компилация, специално за теб, Гала, която е котки се радват на снега по всевъзможни начини. Дайте да видим тези котянца. Е, ти кот е в лопата. Кво искаш повече? Явно гранулите им действат по различни начини, защото виж как са надъхани, въобще не ги интересува, че е студено. Не са чак толкова претенциозни, колкото си мислих. Обикалят си, страхотни са. Да, приятно изненада съм този път от котки. Това е ясно, това е инфлуенсър. Трябва да бъдеш приятен винаги. Чао! Да, така ли? Този път? Да, този път. Винаги си. Ма да, окей, котките ме изненадват. Добре, обичаме котки. Да, да. Пречупвате ме, направо ме пречупвате. Ще започна да ги харесвам. Страхотни са, наистина. Така, има едно видео, което ме шашардиса, наистина вайрал видео, което наистина ме шашардиса, дава много въпроси ви задава, но даде отговор на въпрос, който никога не съм си задавал, но сега ще го задам и ще получим отговора. Как би изглеждал руския Аладин? Ето така. Руския? Да. Руския. Руския Аладин с летящото килимче. Ето, това е руския Аладин. Измислили са си го, направили си го и си го правят. И по къс ръка. И по къс ръка. По шорта. Те са крени. Ние харесваме руския Аладин. А руския катаджия как изглежда? Еми, не се вижда, но със сигурност го имам на края на видеото. Едно време така се закачахме ние за тролейте. По ски, по обувки, по колене, по зъби, по кой каквото има. И така е. Има един тренд, който е да ходиш и да драскаш навсякъде по стените, Джизъс да ги прави тия неща. И не само по стените, сега като падне снега, по прозорците на колите, всеки драска чегърта. Да. Нали, ние сме водят ни по някакви класации, не мога разбира, що ни водят като една от най-тъжните нации. И може би затова навсякъде нали, драскаме keep yourself positive. Може ли, не знам, не съм сигурен. Но ето едно много готино упражнение. Знаете, че в интернета, в дълбокия интернет има страшни идиоти. Аз обичам да изкарвам не кретенизми, а креативизми. Намерих нещо много яко. Просто рисувайте по стъклата на колите. Усмихвайте ги ето така. Дай да го видим това нещо. Веднага пращаме една препратка към колите, анимационното. Праскаш ни очета, една усмивка и всичко си окей. Ще зарадваш човека. Да, това е готино. Може да го заредиш, това е виж тъжен. Може съвсем да изчистиш. Какво можеш да заредиш? Ми супер скусия, какво? Да, супер скусия. Абсолютно, да, харесва ми. Ако е колата на бившото ти гадже, може и на капака да нарисуваш нещо. Може Angry Birds, да. С пиронче. Усмивка с пиронче. Окей, значи чистиш прозореца и усмивка с пиронче. Няма, трябва да бъдеш благороден. Усмивка с импланти. Цак, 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 цак. Добре. И така, и вдъхновено от целият този студ, който вече започвам да харесвам, стига да има уиски в снега. Точно така. Всичко е окей. Направих една кратка компилация, един и по-скоро вдъхновен от парчето, мое любимо 80-тарско парче, 90-тарско, окей, Ice Ice Baby, няма как. Вдъхновен това парче направих TikTok Ice Ice Baby видеица. Така че дайте да видим този TikTok Ice.
Ето го шеф. Много инстаграма бъл беше от това предното. Тук е директно твистване. И задържа. Ето тези не знаят походката. Окей, спира. Задържа. И като не гледат на кафе. Важното е, че всички праскат невероятни танци. Разбираш, и всеки пази баланса. Окей, на някой му писва. Той пич държи до последно. Виж, държи до последно. А то на пътека просто. Има последно. Това му е последно. Да. Ей, това ми това беше бързия ми топ Ice Ice Baby. Освежи се това, момиче. Да, навсякъде. Браво. Браво, Ники. Браво, Снежко. Има ли по-благородно нещо, това да се подиграваш на човека нещастие? Няма. Какво нещастие? Какво нещастие? Какво нещастие? Трябва да те ползвам за укукорен. Да, той е укукорен. Аз вдигам Жоро. И Жоро вдига за Гала. Ми така, Жоре, най-голямата трагедия е най-добрата комедия. Винаги е било и ще бъде. Ники, много ти благодаря. Посмяхме се. Сега идва Джуджи с мистерии за фаюмските портрети. Ще ни разкажа. Самата Джуджи е една мистерия. Прекрасна мистерия.